От снощи ми е в главата темата с личните слабости на всеки човек. Когато говорим за бизнес, много повече ги виждаме. Да си неорганизиран, примерно да си бавен или примерно да си перфекционист. Който и да от тия неща, ти започваш да се самокритикуваш. Всеки. Всеки. Всъщност на мен ми дойде тази мисъл в главата, точно защото снощи се самокритикувах заради такива неща. Доста хора коментират по тези теми за това как да станеш по-добър в нещата, в които си слаб. Това е супер. Много е хубаво да компенсираш малко и да се подсилиш в тези сфери, в които нямаш толкова сила, колкото би ти се искало. Но има и една друга теория. Ако си силен в някои неща и слаб в други, много повече се заслужава да си инвестираш мислите, времето и усилията в това да подсилиш още тези сфери, в които си силен, отколкото да се опитваш да станеш добър в това, в което просто си слаб, да си ядеш спокойствие с това, че има хора, на които можеш да им плащаш заплата, за да правят това, в което са добри, в което всъщност ти си слаб. Вместо ти да се опитваш да станеш универсален войник и да можеш да правиш всичко, по-малко за всичко, но реално няма да бъдеш експерт в нищо, вместо това, по-добре е да бъдеш експерт в нещо или няколко неща, в които наистина си добър и се отдават, и да оставиш на другите да попълнят тези дупки, които имаш ти в характера си или в способностите си. Ние в момента пътуваме с кавата и в ежедневието ние се допълваме, защото примерно аз съм по-неорганизиран, отвян, забравям, пропускам, не подреждам, а той е точно обратното. Той запълва тези слабости просто. От друга страна обаче, аз съм много по-инициативен от теб. Има някакви моменти, в които казвам, виж, хрумнем нещо, дай да го направим. И така, добре, хубаво, айде да го направим. Да речем, той може да има това като слабост, да не е толкова инициативен, обаче пък да е много по-организиран. Това, което става една симбиоза, става така, че когато работиш с екип от хора, най-голямата грешка, която можеш да допуснеш, е да работиш с хора, които имат същите силни страни като теб и същите слабости като теб. Това е огромна грешка. Точно за това казвам, че обожавам да разучавам и да изслушвам хора, които имат много нестандартни мнения, като например това, че когато ти имаш слабости, не се опитвай да станеш добър в тези слабости и да станеш да ги направиш на нивото на другите. Ти се концентрирай върху това, в което си добър. Просто работи с хора, които са силни в това, в което ти си слаб. Малко е странно, защото, пак казвам, мотивацията ми за това видео всъщност идва от това, че аз се самокритикувам за мои слабости. Но не след дълго ми идва в съзнанието точно тази идея, че няма как да нямам дупки в характера или слабости. Това е невъзможно. И колкото по-рано го разбера, толкова по-добре за мен. Защото това са едни нерви, които хвърлям за глупости. Това е едно време и ни усилия, като няма смисъл. Естествено, че аз трябва примерно да бъда по-организиран за всеобщото благо, но кавата примерно е много по-добър в това да разгуби всичко и да го нареди на земята. И аз само поглеждам дали всичко е реално това, което ни трябва, обаче много по-малко вероятно е да забравим нещо, ако той го организира, отколкото ако аз го организирам, защото аз знам повече за това какво ще правим и какво ще имам нужда. Но тъй като съм неорганизиран, всъщност това е слабост. Та, винаги приемай работата в екип като една симбиоза, която трябва да бъде постигната. По-голяма слабост е, когато някой иска да работи само с хора, които са силни в същите неща, в които той е силен, защото те ще бъдат слаби в същите неща, в които той е слаб. В крайна сметка това, което ще се получи, е да умножиш себе си по 2, по 3, по 5, по 10, но да умножиш хубавото от себе си и лошото от себе си, което е кофти. Просто не е интелигентно решение. Другият интересен момент е, че когато не се фокусираш върху слабостите си, това, което става е, че нямаш
толкова комплекси. Когато нямаш толкова комплекси, всъщност можеш да правиш много повече неща. Много нещата, в които съм силен просто защото другите хора не се осмеляват да направят тези неща. Най-простият пример, който мога да ти дам, в момента заставам пред една камера и говоря. Това не е защото съм перфектен, а е защото до известна степен съм осъзнал, че моите имперфектности, моята липса на перфектност не е толкова голям фактор, когато това, което правя, го правя с желание и с стремеж да бъде от помощ за хората. Съответно, осъзнавайки това, автоматично аз не се притеснявам от това, примерно дали съм сресан, дали изглеждам перфектно или дали се изразявам перфектно. Да мислиш постоянно за това, защо няма да се получи нещо или каква е причината да не успееш в нещо, автоматично действа като спирачка. Ти това го знаеш. В смисъл, всеки човек го знае. Така че, ако се фокусираш само върху това, в какво си добър и в какво има смисъл и заслужава ли се да се присняваш или не, е много по-лесно да успееш в каквото и да е. В каквото и да е. Това е нещо, което исках днес да ви споделя. Споделете ми вие в коментарите какво мислите за това. Съгласни ли сте? На обратното мнение ли сте? Много е хубаво да изслушваме и да разглеждаме мнения, които са обратни на стандартните, защото неведнъж се е случвало, сигурен съм в твоя живот, да чуеш мнението на някой, който ти казва обратното на това, което ти винаги си мислил, да го премислиш и да седеш сметка, абе чакай малко, това всъщност като че ли има малко повече логика. Симбиоза. До следващия път.